Накратко, момичета, ще имам нова връзка. Даяна, не! Ако сега започнеш нова връзка, ще те загубя като моя приятелка. Кати, какво имаш предвид? Сега цял живот ли трябва да съм без гадже? Даяна, можеш ли да ни покажеш новия си ухажор? Красив ли е? Като цяло, момичета, не съм го виждала наживо, но си говорихме във FaceTime. Ех, ето го! Той е толкова сладък! И също има куче! Еха! Да, Даяна, той е готин, но ако Смайли разбере за това, няма да го преживее. О, да, сигурна съм, че самият Смайли вече си чати с някакви момичета. Мислите ли, че ще чака Даяна цял живот? Момичета, забравихте ли? Всъщност това е, не ми пука за Смайли. Всичко свърши между нас. О, да, и аз и Лакота ще отидем заедно на разходка през уикенда, за да си разходим кучетата. Леле, Даяна, Лакота ли се казва? Е, ако разхождате кучетата заедно, със сигурност ще загубя приятелката си. Е, успех на теб, Даяна! Успех! Е, благодаря ви, момичета, но късметът винаги е с мен. Намерих такова готино гадже! Да, Настя и аз се справяме добре. Две седмици се карахме, а утре сме на кино. Е, да, постихи. Настя е добро, момиче. Е, Патрик, за какво искаш да говориш с мен? Беше да ми се обади! И защо вдигна телефона? Не го направих. Тя се обади на мама. И какво искаше? Какво каза тя на майка ти? Тя каза, че ще се върне скоро и ще говори с мен. Значи така, Патрик, когато се върне, трябва да й кажеш, че имаш нова сериозна връзка. Да, добре. Така значи трябва да запомня това. Сериозна връзка. Патрик, какво имаш предвид, че трябва да запомниш това? Не ме ли взимаш на сериозно? Да, много на сериозно. Като дойдеш ще ти кажа. Всичко свърши между нас. Кученце, кажи на приятеля си да не носи жълт свитчър. Е, Жули, какво? Сега не мога да ходя с жълт свитчър ли? Не, Вежди, не можеш, защото с кученцето сме двойка. И всички си мислят, че ти си второто гадже на Жули. Всъщност, жълтото е любимият ми цвят. Ако не ви харесва, може да носите зелено. Жули, кой ще плати кекчетата? Тези жълтури... Какви жълтури? Не жълтури, те е моето кученце, моето любимо момче. Айс, мислиш ли, че аз излизам с Жули? Ей, няма да излизам с нея. Не знам, всички вие сте жълти тук, объркан съм. А, виждаш ли, Вежди? Всичките мислят за второто гадже на Жули. Вежди, какво имаш под свитчера? Тениска. Ами свали си свитчера и ходи по тениска. Айс, трябва спешно да говоря с теб. О, Смайли, това е лоша идея. Това е добра идея, Даяна уважава само Айс. Смайли, какво става? Не съм флиртовал с твоята Даяна, имам добри отношения с Настя. Айс, не говоря за това. Трябва да те питам нещо. Моля те, Айс. Е, що мога да помогна, значи ще помогна. Не гледай. Даяна, помниш ли, ти ми обеща маска? И на мен, днес си толкова добра. Даяна, не трябваше да им казваш за гаджето си, защото сега ще те молят за всичко през цялото време. Момичета, обещах ви за това и ще ви подаря тези маски за последен път. Но не питайте за повече. Няма много гримове, разбирате. Благодаря ти, Даяна! Даяна, добре. И аз стоя тук, приятелко. Слушай, скъпа приятелко, давам ти толкова много маски. Изобщо не трябва да се оплакваш. Даяна, добре. Последната маска. О, Даяна, вярно ли е, че си имаш много гадже? Смайли, вече свободен ли? Блонди, забрави ли? Аз харесвам Смайли, ти си имаш Дима. Къде вече знаят? Нямам идея. Не е ваша работа, момичета. Yes! Слушай, Салато, как го прави Даяна? Току-що се раздели с Смайли и вече има ново гадже. Добре, че има ново гадже. Тя си има нов, а аз ще изема стария. Боже, Салато, представи си! Ти, Смайли, и аз и Дима ще сме най-готините двойки в училище. Така ще бъде, Блонди! Лела, дръж вратата! Държа я! Лела, мога ли да нося тези фиби? А тези маратонки? Ами, Яна, фибите са готини и можеш да ги откраднеш. Но не бих носила маратонки, след като миризливите й крака са били там. Не, миришат наново. Вероятно ги е носила само няколко пъти. Яна, сериозно ли искаш да отидеш на среща с Вежди в дрехите на Даяна? Той ще разбере, че това не са твоите, а нейните неща. Какво да нося тогава? Не разбираш ли, че Вежди обича, когато всичко е в брокат? Кристали! Яна, успокой се! Излизала си с Вежди и той те е виждал без брокат и без кристали. Това беше някога! Сега искам да блестя! Учителю Майк, заед ли сте? Трябва да говорим с вас, трябва да се разберем, като мъже с мъже. Уау, момчета, наистина ме озадачихте. Трябва да говорите с мен? Нека да поговорим.
Учителя Майк, Блонди флиртуват с мен. Дима, това е готино, когато момичетата флиртуват с теб. Е, знаете ли, Дима не иска тя да флиртува с него. Тя флиртува много, наистина много. Дима, просто го кажи както си е. Тя го целуна с език в туалетната. Но аз не исках това. Дима, ти си мъж? Остави я, ако не ти харесва да те целува. Как учителя Майк? Виждате ли, тя е толкова висока. Да, тя е много по-висока. Той не може да направи нищо. Добре, момчета, тръгвайте. Докато още е междучасие, няма да говоря с вас за целувки. Е, учителя Майк, такъв ли сте? Няма ли да помогнете? Добре, Дима, да вървим, да вървим. Костя, къде отиваме? Какво трябва да направим? Нищо, май ще трябва да излизаш с Блонди. Толкова е трудно с тези тинейджери. По-добре да преподавам в долните класове. Отново си тук. Костя! Здравей, Дима! Е, добре, Дима, ще те чакам в кафето. Не искам да те целувам. Дима, не мога да разбера, защо не искаш да излизаш с Блонди? Скоро ще започна да излизам с Майли, а ние с Блонди ще сме с най-готините двойки в училище. Не искам да излизам с никого. Ще излизаш. Няма ли да дойде? Ако не дойде, аз ще го хвана. Той ще дойде с Майли. Не да се съгласи да предаде подаръка. Баскетболисти, защо ме извикахте? Кажете ми бързо, защото оставих кафето отворено. Ще изядат всичко, докато ме няма. Най-накрая. Накратко, айс, дръж. Какво е това? Подарък? За мен? Благодаря. Какво за теб? Трябва да го предадеш. Айс, ако помисли, че тази сладка кутийка е за теб, дълбоко се заблуждаваш. Какво, момчета? Защо се смеете? Не, айс, спри. Е, сериозно, трябва да предадеш това на Даяна. Защо аз? Не можеш ли сам? Слушай, айс, добре, разбрахме се в кафето, че ще ми помогнеш. Освен това, Даяна те уважава и ще приеме този подарък от теб. И какво има вътре? Ами, това е за Даяна, тайна е. Добре, ще го предам. Да, момчета, чувствам, че скоро с Даяна ще се сдобрим. Е, хайде, сега на тренировка. Хайде, ставайте, вече съм в настроение. Най-накрая, Смайли. Така, деца, пригответе се за урока. Извадете тетрадки и започнете да пишете. Госпожа Фиона, нямам тетрадка. Моля, някой да даде тетрадка на зелената, защото иначе ей сега ще я изгоня. Благодаря ти. Е, Лела, иди да го извикаш. Ами ако учителката не го пусне? Яна, ако поискам, ще го пусне. Аз съм най-добрата ученичка в това училище. Познай какво. Почти се срещам с Дима. Познай какво! Не ме интересува! Но на Даяна и пука. На Даяна отдавна не и пука. Момичета, не говорете! Тишина! Здравейте, госпожо Фиона. Може ли вежди за няколко минути? Здравей, Лейла. Защо? Е, разбирате ли, имам нужда от него да ми помогне да преместя постелките във фитнеса. А то е най-силното момче в това училище. Добре, вежди, помогни на Лейла. Защо аз да премествам постелките? Вежди е най-силният! Момичета, продължаваме часа. Няма нищо смешно. Вежди, чакай. Вежди, здравей. Това съм аз. Твоята Яна. Твоята бивша. Яна, вече ти казах всичко. Всичко. Вежди, добре ли помисли? Погледни Яна. Как се е нагласила? Тя го направи за теб. Да, Вежди, за теб. Всъщност, знаеш ли колко тежат тези обеци? Но търпя. Бих направила всичко за теб. Да, наистина, тези обици са големи, но аз не ги харесвам. Вежди! Остави ме на мира. Сега ще извикам госпожа Фиона. Лейла, защо не го спря? Ами, Яна, извинявай. Твоят вежди има ужасен вкус. Облякохме те наистина добре. И не искам проблеми с учителката Фиона. Ах, Настя! Той ми изпрати съобщение, че съм най-красивото момиче, което е виждал. Даяна, всичко е яко, разбира се, но добре ли да пропускаме часа? Настя, нали сме гладни? Да отидем да хапнем, а след това ще отидем в клас. Какво не е наред с мен? Даяна, яш! Даяна, какво имаш предвид? Ти не ми позволи да нося този костюм, но го даде на Яна. Не, Настя, нищо не съм ми давала. Яна, слушай, какво правиш тук с моя костюм, с моите маратонки и моите обеци? Лейла, какво да правя? Даяна, съветвам те да не говориш сега с Яна. Тя преживява много труден момент. Момчето й отказва за пети път. И тя поудява. Не ме интересува, че тая е в истерия. Чакай, искаш да кажеш, че си прегледала гардероба ми? Гримьорната ми? Даяна, прости и забрави. Лейла, хайде до туалетната. Ще кажа на учителя Майк, че взимаш чужди вещи. Хайде, Настя! Айс, здравей! Направи ни нещо вкусно. Днес сме бегалки. Това ще бъде нашата малка тайна. Не казвай на учителя Майк, моля те. О, Даяна, трябва да говоря с теб. Настя, можеш ли да излезеш? Какво?
Какво става? Има ли нещо, което не знам, Даяна? Настя, имам ново гадже, знаеш. Аз самата нищо не разбирам. Настя, моля те, излез, това е много важно. Ще ти обясня всичко по-късно. Какво? Ами, добре, но плащате ме. Добре, Даяна, ето какво. Това е за теб. Айс, какво правиш? Какво става, Айс? Даяна, отвори го. Айс, знаеш ли, имам ново гадже. Даяна, отвори го, ще ти обясня всичко по-късно. Добре. Боже мой, зайче, толкова е мило! Благодаря ти, Айс! Знаеш, че обичам зайчета ли? Даяна, Смайли те обича. Той много силно те обича. Айс, какво общо има подарък като теб с Смайли? Какво е сладко зайче? Ще си го сложа до огледалото! Даяна, чуй ме, Смайли те обича и ме помоли да ти донеса този подарък. Е, кажи на Смайли, че зайчето е сладко. И всъщност, ако ме обичаше, сам щеше да ми го подари. Е, мога ли да вляза сега? Искам да ям. Хора, какво означава това? Може ли някой да ми обясни? Настя, това не е каквото си мислиш. Накратко, Смайли помоли Айс да ми подари подарък. Страхотна идея, нали? Айс, вярно ли е? Да, вярно е. Даяна, той наистина много те обича. На твое място бих му простил. Айс, моля те, иди направи нещо за ядене. Даяна, помисли си. Даяна, наистина ли имаш нужда от това ново гадже? Сдобрете се с Смайли, той наистина те обича. Настя, всъщност и той ми липсваше. Е, Даяна, знаеш какво да правиш. Добре, да тръгвам ли? Хайде бързо, бягай! Настя, да не си помисля, че флиртувам с Даяна? Айс, ако мислех, че флиртуваш с Даяна, вече щеше да си го разбрал. Добре, донеси ми нещо за ядене. Гладна съм! Даяна? Да, Смайли! Даяна, ти сериозно ли? Да, Смайли, аз съм. Слушай, благодаря ти. Зайчето е много сладко. Значи ме прощаваш? Предполагам, че да. Хора, да, да, да. Представете си, пак съм с Смайли и също съм глупачка, но съм и щастлива. Мислите ли, че взех правилното решение или не? Харесайте това видео, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и ще се видим на всички. Чао!